Какъв е този сън на Набуко и какво общо има той с твоето бъдеще? Знаеш ли, че има пророчество за бъдещето на нашия свят? Много се е говорило за края на света, но дали това действително означава край на всичко? Възможно ли е да бъде като събуждане от лош сън за една прекрасна реалност? Остани до края, за да видиш какво идва след кошмара, наречен край на света. Здравейте и добре дошли в Завещанието. Тук създаваме съдържание, което е забавно, вдъхновяващо и полезно. Ще откриете актуални видеа на библейска тематика в категории като съвети за пълноценен живот, изпълнени пророчества, смисълът на живота и много други. Абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нито един от нашите видеоклипове. Нека заедно започнем нашето пътешествие. Готови? Сега ще ви разкажа сънят, невероятният сън на Набуко, също познат като Навуходоносор. Царят има тежка нощ. Сънува ужасен кошмар. Да си цар на най-великата империя не е лека задача. Какво ли ще бъде бъдещето на неговото царство? Опитва се да прекара останалата част от нощта спокойно, но сънят се появява отново и отново все толкова ужасен. Ще изгуби ли царството си? Само ако знаеше какво го очаква. Какво прави сънят му толкова страшен и едновременно важен? Как да разбере значението? За щастие в царството му има много тълкователи на сънища, все някой ще знае как да го изтълкува, нали? Но как да е сигурен, че тълкованието е вярно? Ако разкаже съня си, тълкователите лесно биха си измислили техни обяснения. Царят обаче не е глупав и не може да се задоволи с нищо по-малко от истината. Той знае, че този сън е съдбоносен, затова издава смъртен указ. Не му ли кажат какво е сънувал и тълкованието, няма да останат живи нито те, нито семействата им. Но какво е това, което царят иска? Възможно ли е изобщо да разберат какво е сънувал? Няма как човек да узнае изпратеното от боговете. Ужасени, тълкователите признават, че не могат да кажат на царя какво е сънувал. От това царят се разгневява много и изпълнен с ярост заповяда да погубят всички вавилонски мъдреци. Шефът на царските телохранители отива да изпълни смъртоносната заповед, влиза в дома на едни еврейски пленници мъдреци и един от тях казва: "Почакай, дайте ми отсрочка и ще получите тълкованието." Царят се съгласава. Даниил и приятелите му се събират и молят Бог да им разкрие тайната, за да не бъдат погубени те и всички останали мъдреци. Ще им отговори ли Бог или ще ги постигне ужасната съдба? Вечерта в нощно видение на Даниил е разкрито какво е сънувал царят и какво е значението на мистериозният сън. Сега той благодари. Да бъде благословено Божието име от века и до века, защото мъдростта и силата са негови. Той променя времената и годините, сваля царе и поставя царе. Той дава мъдрост на мъдрите и знания на разумните. Той открива дълбоките и скрити неща. Той знае онова, което е в тъмнината, и светлината обитава с него. На теб, Боже на бащите ни, благодаря. И теб прославям, че си ми дал мъдрост и сила и си ми дал да узная онова, което помолихме от теб, защото ти ни даде да узнаем делото на царя. Всички искаме да разберем какво е било показано на Даниил в нощното видение, нали? Ти, царю, си видял голям образ. Този образ, който е бил велик и чийто блясък е бил превъзходен, е стоял пред теб и изгледът му е бил страшен. Главата на този образ е била от чисто злато, гърдите и мишците му от сребро, коремът и бедрата му от мед. Краката му от желязо, ходилата му от части от желязо, а от части от кал. Ти си гледал, докато се отсякал камък, не с ръце, който е ударил образа в ходилата му, които са били от желязо и кал, и ги е струшил. Тогава желязото, калта, медта, среброто и златото са се струшили изведнъж и са станали като прах по хърма на лето. Вятърът го отнесъл и за тях не се е намерил никакво място. А камъкът, който ударил образа, е станал голяма планина и е изпълнил целия свят. Това е сънят и ще кажем пред царя тълкованието. Сега царят навярно си казва: "Леле, тия как така ми познаха съня? Нямам търпение да чуя и тълкованието. Продължавай, Даниле, целият съм слух." Царю, ти си цар на царете, на когото небесният Бог даде царство и сила, могъщество и слава, и където и да живеят хората, горските зверове и небесните птици, той ги е дал в твоята ръка и те е поставил господар над всички тях. Ти си онази златна глава. След тебе ще се издигне друго царство, по-долно от твоето, и друго, трето царство от мед, което ще завладее целия свят.
Ще се издигне и четвърто царство, яко като желязо, понеже желязото струшава и сдробява всичко, и то ще струшава и стрива, както желязото, което струшава всичко. А понеже си видял ходилата и пръстите участие от гранчарска кал и участие от желязо, това ще бъде едно разделено царство, но в него ще има нещо от силата на желязото, понеже си видял желязото смесено с глинена кал. То ще бъде участие яко и участие крехко. И както си видял желязото смесено с глинена кал, така те ще се размесят с потомците на други родове хора, но няма да се слеят един с друг, както желязото не се смесва с калта. И в дните на онези царе, небесният Бог ще издигне царство, което до века няма да се разруши, и владичеството над което няма да премине към друг народ. Но то ще струши и довърши всички тези царства, а самото то ще пребъде до века. И както се видял, че камъкът се отсякал от планината не с ръце, и че е разтрил желязото, мета, калта, среброто и златото, великият Бог открива на царя онова, което предстои да стане по-късно. Сънят е истински и тълкованието му е вярно. След всичко това, Навуходоносор пада на лице и се покланя на Даниил и заповяда да му принесат принос и кадения като на Бог. Успяваш ли да видиш как сънят е свързан с теб? Ти навярно познаваш тези империи. А сега всички ние не живеем ли в дните на разделената като желязо и кал Европа, чието царства, въпреки всички опити, не можаха да се слеят в едно? И точно в наши дни кошмарът е на път да приключи, защото ще дойде вечното Божие царство. А в него няма да има войни, болести, нещастие и смърт. А кой е този камък, отсечен от голяма планина? При него, Христос, като идвате, като при жив камък, от хората отхвърлен, но от Бога избран и скъпоценен. 1 Петро 2.4. Той е отсечен, защото е бил роден от Бог във вечността. Божието царство е едно прекрасно любящо семейство. И ти си поканен да станеш част от него, защото чрез вяра, като жив камък, се съграждаш в този прекрасен духовен дом. 1 Петро 2.5. Виждаш ли как човешкото царство на силата и успеха е обречено да деградира от злато до кал? В Божието царство стойността не се определя от силата, а от отношенията ни с нашия небесен баща чрез неговия син. Ти си бил създаден за вечното царство на твоя прекрасен небесен баща. Той е доказал любовта си към теб, като е изпратил своя скъпоценен син, за да ти покаже колко много те обича и по този начин да те спаси. Ела и потвърди своето небесно наследство. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Надявам се, че ви е харесало и че сте научили нещо ново. Ако ви е било полезно, не забравяйте да натиснете бутона Харесвам. Това наистина ни помага да достигнем до повече хора. Ако искате да видите още подобно съдържание, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете нови видеа. И не забравяйте да споделите това видео с приятели, които биха се заинтересували. Оставете вашия коментар долу, обичаме да чуваме вашето мнение. До следващия път!